Здравейте, аз съм Мария Йоанна, а вие гледате Код Фешън ТВ. Днес се намираме на най-дълго очаквания конкурс за годината, а именно Мис България 2023. Коя ще бъде победителката? И какви изненади сме ви приготвили? Останете за да видите! Камерата на Код Фешън вече е Гаел Санчес. Hello, how are you feeling this evening? I'm very good. I'm feeling okay and I am excited about what will happen very shortly. Can you please tell me more about the organizations of the event? Yeah, I decided to make Miss Bulgaria in our studio, so Nuboyana, that you will see shortly, exactly in the middle of New York set, you know, because I want to create a connection between this competition, our beauty competition, and Hollywood. Perfect. And what qualities you will search in the new Miss Bulgaria? Well, like I mentioned many times, it's more and more difficult to find the natural beauty. So for me, this is to be natural, to be smart, and to get a good heart. And then, for sure, aesthetically, something that could be different, you know, because this is what I enjoy. But I'm not the only one to choose the ladies. So we are a jury and I want everything to be honest and to respect the rules, yeah. And what do you want to wish for the new Miss Bulgaria? Well, I wish her to enjoy this year that will be a busy year and I wish her all the success, but not only to the winner, to all the ladies that will get also opportunities to be seen this evening. Добър вечер, скъпи гости! Щастлив съм, че отново съм водещ на най-дълго очакването събитие Мис България 2023-та, събитие с холивудски блясък. За мен е истинска чест да бъда водеща на конкурса, който спечелих през не съвсем далечната 2006-та. Не си мръднало тогава вашите аплодисменти. 2006-та година Мис България, дами и господа. Вау! Вече са и водещите на Мис България, Орлин Павлов и Славена Вътова. Здравейте! Каква е емоцията да сте водещи тази година? Беше много вълнуващо, защото беше много различно.
Много хубава идея, страхотна организация. Просто това е нещо съвсем различно. За първи път се прави и се случва. Публиката е много доволна, атмосферата е невероятна и това ще бъде... Това е началото на една нова мис България, поне така, така видяха всички тук. Абсолютно подкрепям това, което казваш. Наистина това място с цялата атмосфера и обстановка придадоха още повече тежест, още повече красота на този конкурс. Самите момичета бяха невероятни наистина. Имаме едни много красиви дами, които направиха всичко възможно да покажат най-доброто от себе си. Поздравявам ги искрено, тъй като знам, че това не е лека задача. Справиха се страхотно, имаме и прекрасни победителки, така че всичко мина страхотно. А бихте ли ми казали според вас какви качества трябва да притежава мис България? Аз да кажа. Хей, всякакви качества. Разбира се, на първо място интелект, красота, обаяние, чар и нещо много важно, което може би винаги пропускаме. Това е чувството за хумор. Без чувството за хумор е трудно. Така че, това е за мен. Добре, Славена, ти би ли казала какво ще пожелаеш на бъдещата победителка? Пожелавам ми да си изживее всеки един от моментите щастливо, да е съзнателна към това, което и се случва. Наистина да бъде отговорна към това, което прави, да носи с удоволствие, с чест и с високо дигната глава короната и наистина да бъде щастлива от това, което е постигнала, защото не е леко и след време, когато минат около 16-17 години, да бъде водеща на конкурса. Страхотно пожелание, благодарим ви за разговора. Благодарим, благодарим. И минути след награждаването, мис България 2023 е до мен. Здравей, честито за победата. Как се чувстваш? Много благодаря. Чувствам се уникално, не очаквах. Просто съм много щастлива. Изглеждаш невероятно. Ще ни кажеш ли какви са бъдещите ти планове от тук нататък? Очаква доста планове. Мис Планет и най-доброто предстои със сигурност. А доволна ли си от представянето си тази вечер и очакваш ли победата? Не очаквах със сигурност. Представих се доста достойно и се надявам градът ми да се гордее с мен. И ние се надяваме, гордеем се и ние с теб. Честито още веднъж и много успехи за напред. Много благодаря.